Разминаването с горешниците, отбелязвани от народа 15, 16 и 17 юли, идва заради преминаването към юлианския календар, който с времето се отдалечава от Грегорианския календар заради повечето високосни години в него. Тази година се очаква температурите през горешниците да бъдат близки до нормалните за това лято около 30-35 градуса. В Софийско по тези три дни се гадае какво ще бъде времето през месеците януари, февруари и март. Първият, втория и третия горешник отговарят съответно на месеците януари, февруари и март. Ако горешникът е топъл, той времето през съответния месец ще е меко. Ако е хладен, предвещава студ и виелици. През тези три дни хората се къпят в лековити извори, защото се вярва, че тогава силата им е особено голяма.